Здравейте, приятели! Днес ще се занимаем с урок номер 9. Продължаваме напред. Урока се казва "Не смачквайте хората". Помолете се за тях. Амин. Каквото и да се е случило в живота ви, простете им. Това е заповед. Прощавайте и ще бъде простено и на вас. Не съсипвайте другия човек. Покажете му любовта на Бога. Не ги отхвърляйте. Обичайте. Бъдете с правилните мотиви. Защото Господ ще ни съди и Той съди справедливо. Когато виждаш, че някой не постъпва правилно, се моли за него. Молете се за всичко и за всички. Да погледнем историята на Йосиф. Братята му завидяха, искаха да го погубят и раздраха шарната дрежка и я окървавиха и го продадоха за роб на исмаиляните. Извинете. В този момент сигурно Йосиф се е чувствал много зле и изтощен. Чудиш се, защо му се случва всичко това? Там е продаден за роб и знаем, че какво се случва после. После го наклеветяват за нещо, което не е направил, след това минава през затвора, тъмницата и можем да разберем какво му е било на Йосиф. Понякога и ние ще минем през такова отхвърляне от близки, дори и семейство. Ние също ще преминем през неща. И това ще стане, защото сме избрани от Бога. Както Йосиф бе избран от Бога и премина, но знаем как Бог го възвиши и го направи министър в Египет. Той беше на власт и след това неговите братя Бог ги предаде в ръката му. Но той не им стори зло, а им стори добро. Амин. Даде им храна и подслон, и на баща му също. Той беше Божий служител и накрая Божият план се осъществи в неговия живот. Може да прочетем в Битие 37 глава, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 глава, 50 глава. И в Битие 50 глава, 20 стих пише така: "Вие наистина намислихте зло против мене, но Бог го обърна за добро, за да спаси живота на много люди, както стана и днес. Амин." Бъдете благословени. Не въздавайте зло за зло, нито хубаво за хубаво, напротив, благославяйте. Бъдете благословени, Господ да бъде с всички вас. Амин.